Здравейте, аз съм Дино Симеонов и днес ще ви покажем втората рецепта, която е свински роладини с зимна салата. Значи необходимите продукти са около 400 грама кайма, свинска кайма. Всичко е домашно, да ви кажа. Свинска мас, около 150 грама, чушки мариновани, сушени домати, всичко това е за гарнитурата, маслини също за гарнитурата за салата, една глава стар лук, една глава червен лук, пикантина или универсална поправка. Предварително съм сварил около 250-300 грама картофи, магданоз, свинските котлети от прасето и сланината, ето с кошичката, с всичко. Първо ще умешам каймата с главата стар лук. Само да го нарежа, може на ситничко, може и на малко по-едро, няма да е проблем. Така. Тази рецепта е характерна, както ви казах в миналия епизод, за сезона, за януари месец, след празнично. Още се яде свинско и зима, все пак. Ще откъсна малко от магданоза. Няма да прекалявам. Така. Ще вкуся с една щипка пикантина и ще умешам хубаво каймата. Ето така хубаво умешвам каймата. Предварително съм сложил тенджерата да ври с подсолена вода. Ще направим първото роло, което ще видите. Начупвам самият котлет, ето така, за да го направя на нещо като голяма пържола, голям лист, тънка пържола, в която ще завия, ще видите какво необходимите продукти за нея. Умешаната кайма и сланината. Ето така. Сега ще го пренесем на масата, ето тук. Ще използвам малко вода, за да не ми лепнат ръцете. Ще взема от каймата и ще нанеса върху самата пържола. Още малко. По краищата. Ето така. Ще вкуся с една щипка универсална подправка и ще взема едно парче слонина, което ще разрежа на две. Ето така. Ще сложа и ще завия всичко това на роло. Ето виждате, малко по-бавно ще го завивам, за да виждате как се получават нещата. Ето така. Плавно и внимателно, за да се слепи и да стане едно хубаво роло. Така. Което ще увия в фолио, алуминиево фолио. Ето така. Завивам го добре и ще го пусна в тенджерата да ври във врящата вода. Сега ще направим гарнитурата, която е зимна салата. В основата са картофите. Ще нарежа картофите в ето тази купа, за да може да ги объркаме. Ето така, няма да ги режа на купчета, а като на картофи за пържене. На по-дълги ленти. Така. Ще ги прибавя тук в тази купа.
Мисля, че тези ще ни стигнат. Така, ще прибавя, ще нарежа лука, червения лук. Ето така на полумесеци, на по-малки полумесеци. Не е нужно да са много дълги. Лично аз използвам червен лук. Нещо като картофа на салата, но не точно. Маслините, които съм си обезкостил предварително, ще нарежа също. Ще прибавя вътре. Сушения домат. Виждате, сушения домат. Така. Добавим и него. И маринованите чушки. Може да използвате червени, може да използвате и зелени, няма значение. Защото тези са затворени тази зима домашни. Ето така. Ще овкуся с малко зехтин. Сол на вкус. Само да не забравим, разбира се, малко магданоз. Не прекаляваме. Е важно магданоза да не се прерязва. Понякога може и да го накъсваме. Така. И това е нашата гарнитура, която ще оставим на страна, преди да извадим свинското. Характерно пиене за това ястие червеното вино, вече по ваш избор. Така. Сега ще извадя, ще сложа самата тавичка да се загрява на котлона. Самото печене ще извършим на 250 градуса, което е не повече от 20-25 минути. Сега ще ви покажа. И едното от ролата, виждате, изваждам го вряло и готово. Това да се е получило. Доста пари. Ето така. Виждате какво се е получило. В самата тавичка ще поставя мазнината от сушените домати и чушките. Виждате как започва да къкри. Ето така. И ще добавя свинската маса. Чакаме да се разтопи. Така. Около 4-5 рола стигат за 5 човека. За една хубава зимна трапеза. Така ще отворя и другите. Доста е топличко. Ще си помогна с една виличка, за да ги изкарам да ги видите на самата дъска. Така. Може да си помогнете с малко духане на пръстите, за да не се изгорите. Мазнината ни се е загряла, след което ще сложим самите рола да се запържат вътре. Гледате да се опръскате. И направо ще ги сложа да се запекат на 250 градуса, както ви казах, за около 20-25 минути. Ще се видим след малко, когато са готови и ще ги аранжираме. Сега ще извадим вече запечените роладини.
формата. Внимаваме да не се изгорим. Добре запечени и запържени в свинската маса. Ще си помогна с решетъчната лъжица да сложа на дъската, за да го нарежа. Така, виждате каква хубава златиста коричка се е получила отгоре. Виждате как се е получила отвътре, като една мозайка. Така. Сложим края от сам. Виждате каква хубава мозайка се е получила. Тук виждате колко красиво и вкусно изглежда. Ще запълним муката. Така. Ще добавя и малко от самата мазнина, в която са се пекли рулата. Така. За да е по-сочно и да има какво да си топнем. Разбира се. Сега ще изсипа и гарнитурата, зимната салата. Така, аранжираме. Това е красиво. Така червене. За украса ще използвам една скилитка чесън и малко магданоз подбран. Така няколко стъка ще сложа. Ето това са вече готовите свински руладини с зимна салата, която ви приготвих. Може да се види от по-близо как изглеждат. В завършен вид, аранжирани, и се надявам да ви е било приятно и вкусно. До нови срещи с мен, Дино Симеонов, когато ще ви изготвя нещо още по-интересно, още по-вкусно, отново характерно за самия сезон.